живота ти в душата. Това е лайт мотива на тази нова стихозбирка. Не в тялото животът, а в душата. Душата е всичко на този свят. Човек живее с душата си. Колко книги написахте през всичките тези години и за коя ви е най-свидна, коя ви е най-мила? Много книги написах. Няма да ги броя. Много книги написах, макар че късно започнах да влизам в литературата. Късно. Късно не е като Пушкин, да кажем, или като Лермонтов. Късно. Вече минавах 30-те години на живота си, когато излезе първата ми стихосбирка «Жътва». Тогава аз пуснах в нея по-скоро моят незабравим редактор, поетът Петър Алипиев, пусна в стихосбирката ми всъщност първите ми 20-ти на стихотворения, които бях написал. Макар че аз и преди това съм писал, аз съм военен моряк. Аз съм служил в български военноморски сили. Там публикувах първите стихотворения в вестника на моряците, но те бяха такива едни, как да кажа, наивни, дори глупави. Така че натрупаха се доста книги през годините. И в един момент, някъде около 65-та, даже 70-та година на миналия век, аз се обърнах и към прозата. За мен прозата беше вече достатъчна да навляза в литературата с моята единствена и основна тема – Добруджа. Това е моята тема. Многострадална Добруджа. Някога, вчера и днес. Много стихове сте написал за Добруджа и по различни поводи. Какво искате да знаят младите хора от вас лично за Добруджа? Преди всичко да обичат родния край, родината, отечеството. Няма по-голяма обич от тази. Да обичаш родния си край, отечеството, родния град. Ставаха ли с годините по-мъдри книгите? Разбира се, разбира се. Въпреки че мнозина измежду творци, поети, писатели смятат, че възрастта няма никакво значение. Напротив, за мен, а и за други творци, поети, писатели, възрастта има голямо значение, огромно значение, защото, особено за белетриста, за разказвач, който трябва да броди и своя живот, да го опознава, да живее, да страда и така да пише своите книги. Аз не мога да си обясня, разбира се, има изключения, да речем, пак ще спомена поети като Лермонтов, като Пушкин, руската поезия, от която предимно съм се учил. Те са изключения. Те твърде млади са започнали. Но те са изключения. Иначе трябва житейски опит. Да видиш, да прогледаш в живота. Да отскубнеш от душата на живота най-важното, най-болезненото, най-силното. Вие сте работили като журналист в вестник, в радио. Допринасяше ли журналистическата професия и за книгите? Да, журналистическата професия твърде много помага на един бъдещ поет и писател. Аз, например, съм бил журналист в продължение на 25-30 години. Обикалял съм цяла Добруджа. Срещал съм се с мъдри хора, с умни и прости. И винаги съм се опитвал да извлека нещо от тях, да науча нещо, да разбера мислите им. Защото за мен най-важно е човек да мисли. В този смисъл, в новата ви книга «Не е в тялото животът», каква мисъл влагате най-вече? Голямата ми мисъл в тази книга носи заглавието й. Не е в тялото животът. Животът е в душата.
ако си без душа, ако не се вълнуваш от нищо, ако нямаш страдание, любов, особено любов, голямата любов с истинските измерения, защото любовта не е само едно чувство между мъж и жена. Любовта е нещо огромно. Любовта към родния край, към родния дом, любовта към майката, към родината, към бащата, към заобикалищата ни природа. И от тук веднага правя извода, че аз винаги съм се стремил и в последната стихосбирка да търся хармонията между човека и природата. Да я търся, да я постигна според силите и възможностите си. Много ми е любопитно, как гледате на съвременната журналистика? Страхлива и угодническа. Това е. Тя е платена. Няма или много рядко се среща журналисти, които пишат искрено, откровено, без страх. Тази журналистика уважавам аз. Ако се върна назад годините, аз често пъти съм имал такова отношение към работата си като журналист и много често съм срещал, разбира се, съпротива. Трябва искреност, истина. Това е. От кого получихте най-голямо признание през тези години? От хората съм получил най-голямо признание. От приятелите. Особено голямо признание съм получил от моя наставник, който за съжаление вече не е между живите, Йордан Дачев. Това е един необятен свят. Йордан Дачев беше журналист, публицист, който ми даваше уроци по родолюбие, по журналистика, уроци, които остават за цял живот. И най-важното, че той посади, казано образно, у мен любовта към Йордан Йовков и Дора Габе. Големите наши творци, пред които аз се прекланям и за които непрекъснато мисля, непрекъснато пиша, считам за свои духовни наставници. И особено Дора Габе, с която съм общувал години наред и която съм обичал с цялата си душа. Какво още не сте написал и си мечтаете да напишете? В момента подготвям още няколко книги, които зреят от мене години наред. И пак в основата е моята Добруджа. Защото Добруджа е България. България, голямата си част е Добруджа. От тук започва България. От тук прав прелита с конете си Хана Спарух. Аз подготвям една нова книга, която също трябва тази година да излезе в най-скоро. Книгата се нарича «Земя за с Богом». Това е една новела, посветена на времето, в което Добруджа е под кралска романска власт. И трябва да ви кажа, че това е. Този период от живота на Добруджа е моята най-голяма тема. Моята болка, моята жажда да разкажа всичко, каквото знам, каквото съм преживял, каквото съм научил. Защото това е травма в живота на добруджанци и в живота на Добруджа като цяло. Земя за с Богом. Запомнете това заглавие. Аз мисля, че до края на лятото и особено до края на септември тази книга ще види бял свят, ще излезе. 100 страници «Земя за с Богом». Какво сте ни донесъл? Тук донесох едно от най-новите си стихотворения, което, между другото, в последния момент аз вмъкнах в тази книга «Не е в тялото животът», която днеска ще представя на добруджанци, на добричани, а не на добричли, както се говори масо. Добричани. Така е правилно. Стихотворението се казва «С пейзажите на любовта». Сгодени.
дори от радост и от болка, висок и дълъг път, по който на ком ще сляза аз, жетварят.